На 2 май 2012 година училищните медии съвместно с историческия клуб проведоха честване по повод 136 години от Априлското въстание. Водещите Александър Койруков, Александър Цонкова, Микаела Анатолиева, Валентин Василев и Александър Касабян проследиха заедно с публиката историята на въстанието. Участниците в училищните медии бяха подготвили клипови и кратки филми за Панайот Волунов, Райна княгиня, Тодор Каблешков, Баташкото клане и други. Всички с интерес проследиха историята на това велико събитие. Благодарение на подготвеното от Борислав Маринов озвучаване, цялото събитие се превърна в завладяващо и провокиращо размислите преживяване. Най-голям интерес събуди краткия филм за зверското Баташко клане, както и разказите на водещите. Всеки бе замислен на това какви страдания и мъки са търпели нашите предци. Още за изявата по повод 136 години от въстанието можете да видите на сайта на училищните медии, който е www.medienklub.hit.bg. През това време изработва и уставна организация. След смъртта на Лески, в революционната организация настъпва криза. През 1874 година е избран временен централен комитет на чело с Любен Каравелов. В комитета за пръв път влиза и Христо Ботев. По инициатива на Ботев и Стефан Стадуров на 2 август 1875 година в Букурещ се свиква събрание на БНЦК с представители от България. Избран е нов централен комитет на чело с Христо Ботев, който взема решение за вдигане на въстанието през септември същата година. Дългоборското въстание завършва безуспешно. До това прелюдия на Априлското въстание. След успеха на Старозгорското въстание, с комитета настъпва нова криза. След оставката на Ботев в 30 септември, фактически Българския революционен централен комитет се разпада, но революционните демократи през 1875 година съставят другия нов централен комитет, който започва подготовката на Априлското въстание. В него влизат Стамбулов, Раима Николов, Ларион Василев, Никола Пелетов, комитета има само един въстание, но не е по-късно да разкажа следващото. Ние, пише Никола Пелетов, май се баба това. Не ще оставим тук се намери. Или ще измерим тук се или ще се бъде събран. Другият комитет разделя страната на целите революционни области. Първи граждански, втори български, трети граждански, четвърти български. Решението на комитета гражданите и работни днес. Първо, еврейство на подготовка на въстанията на базата на революционни комитети. Второ място, масовото народно въстание. Трето, създаване за основна администрация,
Това смущава, но не отчаява възстаница. Павел Волков отхвърля предложението на Хафъз Паша за предаването. На 29 срещу 30 април турците използват дъждовното време и през Бунево, Ниве и Балвонова Полия е забелязано взема връх висок, откъдето стремително се надвесват над Панагюрище. Все от командните височини Хафъз Паша пише до Панагюрище да сложи оръжие и да се предаде. Но доблестният председател на военния съвет не свежда глава пред турския паша и неговата озверена орда. Още след няколко часа говори по историцата на Бат, 10-дневното царство Бат, нахълталият в нея скери и души високо подлага на обратно на пожаряване. Борбата Панагюрище дава 650 мъже, повечето невинните са едни изтачи, които държавно на близко града. Турците се букват с 200 души. Панагюрище пише сега изстоятел, изпълнителите на Московска Магдалец. Тяхното говорище и градът ни трябва да държи в място на страницата на българската нова история. Задължителите си и две половини тон. Славно свършиха Панагюрище. Макар и пожарените на Гюрище, те спасиха в това време повече от 20 къщи. Църкви, чешми, обявени за паметници на културата. Била се подивата къща, където получени първите на безсловни кабелчета на кабелчета. Обявено въстание на къщата на Усейна Рани Колки от Бирма, Подейковата къща на Върна, Усейна Орна, която се защитава с мотива от Величета на къщата на Мария Марина, двете църкви и други. Първи момент на въстанието с Тревача е най-недълбичното по селището и ключовата връзката между Панагюрище и Копривщина. Затова Върховният военен съвет решава да се изпрати на Стрелча незабавно повод за ликвидиране на опасността. Сега ще говорим за продължаване на въстанието. Които не успели, били склани. На 30 април войската и машиновниците разграбили покъсналата и битка и подпалили града. И село Петрич, на северозапад от Панагюрище, още от първите дни на въстанието водят тежки владения. Местните хора, заедно с четата на Пенковски, разбили машиновниците и черкезите. Но след като ръководната чета отишла в други селища на помощ, машиновниците се върнат с подкрепление и взели село. След ожесточени сражения паднала и Клисура, Стрелча паднала на 22 април. Станците геройски отбиват Песния, Христът се върга. Озверелият башитозът нахълва в лагера, където извършва нечувано грабеж и разрушени убийства. Решителното население се пръска с гората, нараства грозна сеч. Много са избити на едно място, а други са ловени и са значителни изтезания в мъртвени. Лагерът е ограбен и строен до основната отвъртността на старото гърбище. Старото гърбище става гробница на 300 души. На следващия ден Хасан Паша влиза в Царево, което също ограбва от пожаряване. Подобно участво стига и всички възстанали сърца в Сърбския район. Въстаните в Клисура. Клисура първа последва